Днеска не си пуснах пиленцата навънка, защото големите ги давят. И те се бият. И те се бият, тези калпазани. Ай, тук имаме една неуредица. Като са постопли тия развалени, всичките ще ги разваля. И там навътре ще им направя нов кокошарник. Да. Това бяха зайчарници, но всичко с времето се разваля. И всичко иска пари. Где се скриха? Елате, ма деца! Така.